Послание към Римляните, глава 8, от 31 до 39 стих. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов, скръп ли или утеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Не. Във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Може да седнете, мили братя и сестри. Това са едни от най-прекрасните стихове, които могат да бъдат намерени в писанието. И хубавото на тези стихове е, че стигат до момент, в който стават много практични. Не е само някаква висока истина и ти се казва, ай сега живей тая истина, ами се стига до ниво, докъдето ти и аз страдаме и имаме изпитания в живота. Което означава, че Библията е земна, не е извънземна. Приложима е. Ти и аз може да я приложим в живота си. Като четем стихове от тук, може да ги приложим и да станат реалност в нашия живот. И тази част, която прочетахме, обръщайте внимание, апостол Павел задава 4 въпроса. Кой? И така ги задава. Обърнете внимание как завършва. Аз съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели. Ще кажеш, че апостол Павел задава въпрос на абсолютно всяко едно нещо в тая вселена. На ангелите, на смъртта, на живота, на всичко. Задава един въпрос. Кой може да ни отлъчи от Божията любов? Кой може да ни отлъчи от връзката ни с нашия Исус Христос? И е важно да обърнем внимание, че когато стигаме до тия стихове, те всъщност са цитат, който Павел използва от Стария Завет. Това е книгата на пророк Исаия. Книгата на пророк Исаия някъде към средата започва една тема с момент, в който Исаия, Господ му дава едно видение, как Божия народ, който е бил в робство, ще бъде освободен от един цар, наречен Кир. И ние знаем, има цял цилиндър, те едно време така са писали кръгово на цилиндъра, и ние знаем този цилиндър, знаем това нещо, как това, което Исаия пророкува 100-200 години преди Кир, се изпълнява във времето на този цар. Обаче в пророчеството на Исаия има нещо друго, което е по-уникално. Нас много ни харесва. Ей, виж, пророчество, история, археология, събрано едно, Библията е вярна. Ще кажеш, че нищо друго на този свят не може да ни докаже, че Бог е жив и че Библията е вярна. Някой път се забиваме в тия работи. Търсим археология да ни докаже и такива неща, когато нашата лична опитност с Бога е най-голямото доказателство дали има Бог, дали Словото е вярно и дали Бог живее в нас. По-голямо доказателство от това няма, мили братя и сестри. И в това си пророчество Исаия изведнъж осъзнава, че цар Кир не е достатъчен, за да дойде спасение. Да, има временно спасение, което, нали, Израел се връща обратно в земята, но там той започва да говори за един друг спасител. И думата, която се използва в книгата на Исаия, е Господният слуга. Това ни знаем, нашия Господ Исус Христос. И в много глави е описана историята на този Господен слуга. Може би най-познатата на нас е глава 53 на Исаия. Там се описва най-в дълбочина тази част, но това, което апостол Павел цитира от глава 50 на послание на Исаия,
където казва следното. Гърба си предадох на биене и бузите си на скобачите на косми. Не скрих лицето си от безчестие и заплювания. И ако отворим Новия Завет, ще видим, че то се изпълнява мотамо към нашия Господ и Спасител Исус Христос. И след това идва една още интересна част, която описва нещо много хубаво. Искам да го прочетеме. Понеже Господ Йехова ще ми помогне, затова не се смущавам. Затова съм втвърдил лицето си като кремък и зная, че няма да бъда посрамен. Това е песента на Господния слуга, на нашия Господ Исус Христос. Близо е онзи, който ми оправдава. Кой ще се съди с мене? Нека застанем заедно. Кой ми е противник? Нека се приближи до мене. Ето Господ Йехова ще ми помогне. Кой ще ме осъди? Ето те всички ще увехтеят като дреха. Молец ще ги изяде. Едни страхотни стихове, които говорят за това, че много ще отидат срещу Исус Христос, но никой няма да успее. И тая цялата 50-та глава завършва с една част, която мисля е важната за нас. И това е хубаво, когато видим апостол Павел какво цитира в Новия Завет, отиваме в Стария и изследваме пасажа и вижте как завършва тая прекрасна глава. Кой измежду вас се бои от Господа и слуша гласа на Неговия слуга, но ходи в тъмнина и няма светлина. Такъв нека уповава на името Господне и нека се обляга на своя Бог. Това е един стих, който е за тебе и за мен. И това изведнъж ни показва какъв е смисъла на 8 глава. Защо Павел говори тези неща? Защото нека си признаем, той е стих, кой измежду нас днеска, не тогава, който се бои от Господа и слуша Неговия глас, ходи в тъмнина. Колко от нас ходим в тъмнина? Колко от нас нямаме светлина? Около нас е мрак и някой път сами сме си направили мрака. Около нас е притеснение, около нас е мрак и тъмнина. Как по-хубаво да ги опишеш? Обаче текста казва, не, Бог ще накълца, ще направи на суши, ще те раздроби навсякъде, ще такова. Ами чуйте какво увещание дава. Такъв, нека уповава на името Господне и нека се обляга на своя Бог. Та, мили братко и сестро, ако ти днеска разпознаваш, че ти ходиш в тъмнина и няма светлина в живота ти. От тъмнина в тъмнина и си обикнал тъмнината повече от светлината. Днеска Божието Слово е за тебе. Както казва Исаия, такъв нека уповава на името Господне и нека се обляга на своя Бог. Това е увещанието. Това е смисъла на стиховете, които апостол Павел ще говори, които ще разгледаме. Интересното тук е, че апостол Павел няма да говори за богословие, няма да говори за духовни практики или такива неща, ами ще ни научи как да използваме библиите си. Чували сте фразата «блага вест», нали така? И когато говорим за блага вест, с какво я свързваме обикновено? С евангелизиране, нали така? Отиваме на човек и му казваме «благата вест». Обаче днескашният текст, Бог вдъхновява апостол Павел да ни каже, че всъщност благата вест е толкова валидна за невярващия, колкото и за вярващия. И ако ти днеска си се покаял за греховете си, приел си Исус Христос за свой Господ и Спасител и си взел водно кръщение в израз на тази промяна в твоя живот, тия стихове днеска са назначени да ти носят една, може би, от най-големите утехи, които може да имаш в живота си. И много интересно, защо толкова ни се занимава. Ако си спомняте как започнахме глава 8, предните стихове беше «Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас?» е въпроса. Отговора какъв беше? Ако Бог не пожали своя собствен син, но го предаде за всички ни, кой може да е против нас? Ако той не пожали сина си, че той ще тръгне против всяко нещо, което може да ни спре да вървиме в Бога. И затова днеска, въпреки че може би ти днеска ходиш в тъмнина и нямаш светлина, днеска призива на Бог е уповавай
на Господа и се облягай на Него. Остави тъмнината, остави тия неща. Стига да обичаш тъмнината повече от светлината. Винаги тъмнината е по-сладка, защото не виждаш всичко. Но когато дойде светлината, тогава си казваш, защо това нещо стана. Ако спомняте, започнахме от 5 глава. 5, 6, 7 и 8. И 5 глава, първи стих казва, и така оправдани чрез вяра имаме, спомняте ли си коя беше думата? Мир с Бога, чрез Господ Исус Христос. Мир имаш, защо? Защото вече между тебе и Бог няма дразга. Бог е направил всичко възможно да се примири с тебе. Ти нищо не си направил. Ти не можеш да го направиш. Най-добрите ни дрехи, най-добрите ни дела, казва Словото, пред Него са като мъртви дрипи, като мръсни дрипи. Нищо не можеш да направиш да спечелиш Божието благословение и благоволение в твоя живот. Затова Той те укъпва с благостта си и с милостта си. Между другото, обръщате ли внимание колко е любящ Бог? Той благоволява в своята си благост към тебе на свой човек, апостол Павел, да запише едни от най-утешаващите стихове, които неговите хора, тия, които се боят от Бога и слушат гласа на неговия слуга, всъщност, които ходят в тъмнина и нямат светлина, да ги окуражи отново да се върнат към Него. Бог се удоволства в това, когато ние се върнем към Него. Бог се удоволства и когато грешника се покае. Но Той се удоволства, когато ние, Неговите деца, имаме правилно взаимоотношение с Него. Ма нека да си признаем тези от вас, които са родители. Не купнеете ли да имате страхотна връзка с вашето дете? Разбира се, че купнеем. Да, ма някой път децата ни, както казва теста, ходят в тъмнина и нямат светлина. От пусто в празно. От дупка в канавка. В пропаст. И ни е болно, и ни е трудно, и всеки път си казваме, ела при мене. Е, нашия Господ прави това. Той не ни унищожава, Той ни казва, уповавай на мене. Уповавай на мене и се облягай на мене във всяка една част от твоя живот. Та Павел можеше да каже, кой е против нас, вижте Бог какво направи. Не пожали сина си. Разбрахте ли? Никой няма против нас. Айде, глава 9. Обаче има още много стихове. И част от тия стихове са много уникални. Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, Той, който умря, а при това беше и възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Апостола задава 4 въпроса. Днеска с Божията помощ поне единия ще го засегнем със сигурност. Кой ще обвини Божиите избрани? Обръщи ли внимание, две неща са засегнати тук. Едното е обвинение, другото е осъждение. Едно е да се чувстваш виновен, друго да имаш чувство, че вече си осъден. Вече съдята е ударил, какво удря там, чукът и ти вече нямаш мърдане, сковаваш се, притесняваш се. Защо? Защото присъдата ти е издадена. И някой път в твой, в моя живот като християни, ние минаваме през тия моменти. Има някаква вина, която ние си я носим. Има и някой път дори стига се до момент, където живеем със съзнанието, че сме осъдени вече и че нещата, връзката ни с Бога няма да бъде толкова вече е издадено. Въпросът, който Павел задава, първият въпрос е, кой ще обвини Божиите избрани? Начинът, по който апостол Павел го прави отново, е като ни изявява благата вест. Някой път ти и аз, 10, 20, 30, 40 години във вярата, 2 месеца във вярата, имаме нужда отново да чуем благата вест. И между другото, нека се замислим, като се приберем вкъщи, ние знаем ли коя е благата вест? Ако дори човек и каже, абе, кажи ми за този Бог, какво може да му разкажем?
Можем да разкажем промяната в живота ни, която е дошла. И тук е много важно личното свидетелство. Това, през което вие сте преминали, никой не може да го обори. Много често ние какво правим? Почваме да се занимаваме този стих, какво означава, оня стих, какво означава. И някакви такива дискусии, дълги и широки, и накрая и оня се тръгва, си мислиш, че е победил, и ти си тръгваш, че си мислиш, че си победил. Ама щом не идва на църква, си загубил. Щом не иска да приеме словото, значи нещо си казал, което... Щом не иска втори път да се срещне с тебе. Нещо има. Това, което ние споделяме, е личната опитност, която имаме с Бога. Та Божието слово на практика. Това е нещо, което ще изучаваме в днескашния ден. Та въпросът е, кой ще обвини Божиите избрани? За да обясним този въпрос, искам да представя една илюстрация. Когато погледнем вечер към небето, виждаме звездите, нали така? Учените ни казват, че тези звезди са примерно на... трябва е на светлината 1000 години да пропътува, за да стигне до нас. Което означава, че ние в момента виждаме звездата такава, каквато е била преди 1000 години. Тоест, ако звездата, след като е пратила светлината, е умряла, ние 1000 години ще виждаме това отражение, но тя вече не съществува. Разбирате ли за какво говоря? Прино казва, че септември месец тая година някъде ще има избухване на супернова звезда, което ще дойде върху Земята, светлината, ще дойде 1-2 дена, ще има едно такова леко сияние. Обаче тая звезда е избухнала преди 1 000 000 светлинни години. Тоест, тя вече избухнала, вече я няма, вече всичко, което е станало, е станало, но до нас все още идва светлината. За нас е действие, което става в момента, въпреки че то вече е свършило. И Павел задава въпроса, кой ще обвини Божиите избрани. Между другото, вие знаете ли, че Исус умря преди 2000 години за твой и за моя грях? И той понесе твоята и моята вина върху себе си. Обаче някой от нас имаме чувство за вина. И искам да кажа, че това чувство за вина, за което Исус е умрял преди 2000 години, като една светлина сега идва върху нас, въпреки че тая вина вече не съществува, както звездите. Идва светлината, но вече не съществува. Чуйте какво казва апостол Павел в Колосяни. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необрязаното си плътско естество, вас съживи с него, като прости всичките ви престъпления. Колко престъпления? Всичките. И като заличи насочения срещу нас списък на дълговете ни в постановленията на закона, който беше враждебен към нас, махна го отсред нас и го прикова на кръста. Можем ли да кажем въз основа на този стих, че светлината на вината, която нашия грях носи, е изгаснала? Колко по-категорични думи може да използва словото? Разпъна го, сложи го, прикова го, заличи го, всички тия неща. Обаче някой път за някой от нас светлината, която е светила, продължава да идва в нашия живот и ние продължаваме да чувстваме едно чувство на вина. Въпреки, че за тая вина Исус е умрял. Въпреки, че тая вина, както казва текста, беше прикован, заличен. И ни казва също и го прикова на кръста. Та има две неща, които могат да ни обвинят. Едното от тях е закона. 7 глава на Римляни, Павел казва, закона е добър, закона е свят, без закона няма да разбера, че аз имам нужда от спасител. И нека си признаем, в днешно време, като четеме Библията, някои неща не изобличават, нали така? Имаме две възможности. Едното да си кажем, майко мила, колко съм виновен, защото закона може да обвини Божиите избрани. Другото е като Павел да кажеш, благодаря на Бога, имам спасение в Исус Христос. Да, аз си оставам грешник, но съм простен грешник в Исус Христос. Второто нещо, което може да ни осъждаме, приятели, ние го наричаме съвест.
В онова време, в древно време, думата съвест не е била позната, била използвана думата сърце. Някой път искам да ви попитам, съвестта ви може ли да ви обвинява? Нали? Може, разбира се. Библията, само че думата, която се използва, е сърце. И евангелист Йоан в първото си послание задава един въпрос на християните. Когато твоето сърце те обвинява, ти какво ще правиш, християнино? Мили братко и сестро, когато твоята съвест те обвинява, какво правиш? Сковаваш ли се? Изпадаш ли в трудности? Библията казва, чуйте какъв стиха, по това ще познаем, че сме от истината и ще уверим сърцето си пред Него относно всичко, в което нашето сърце ни осъжда, защото Бог е по-голям от сърцето ни и знае всичко. И следващата част отново е положителна. Много хора мислят, че е отрицателно. Напротив, ако нашето сърце ни не осъжда, имаме дразновение спрямо Бога. Та, виждаме в тези случаи, мили братя и сестри, че текста казва, дори и твоята съвест, тук в случая е твоето сърце, да те осъжда, къде поглеждаш? Към Той, който е по-голям от сърцето ти. Кой е по-голям от сърцето ни? Бог. Самият текст го казва. Бог е по-голям от сърцето ни и знае абсолютно всичко. И нещо много повече. Не само, че е по-голям, Той е единственият, който има силата да заглуши гласа на нашата гузна съвест. Т.е. когато вече ти е простено, но ти продължаваш да си мислиш, че си виновен. Обикновено това са заминали неща. Едно време как го направих, съвестта ни почва да не изобличава. Само, че искам да ви кажа, мили братя и сестри, че Бог е по-голям от съвестта ни, Бог е по-голям от сърцето ни. Та Той е глас на нашата съвест. Той е глас на нашия закон, може да бъде удавен единствено в кръста на Исус Христос. Там е мястото, където бяха приковани и заковани абсолютно всеки един от твоите и моите грехове. Обаче, съвестта или сърцето и закона, които ни осъждат, те не са одушевени, нали така? Значи въпросът за тях не е кой, а кое или какво. Обаче апостол Павел задава въпроса кой. Нещо одушевено трябва да е. Кажи ми името, кой е този, който може да ни осъди. Има един пасаж в Библията, който е много очеваден за това нещо. За Сатана става въпрос. И този пасаж се намира в Захария 3 глава. Но преди да отидем там, искам да обърнем внимание на колко хитър е Сатана. Той постоянно ни осъжда и знаете ли кое е интересното? Той никога не лъже. Библията казва, че той стои в Божието присъствие и клевети братята или Божиите избрани. А когато си в Божието присъствие, няма лъжа. Та Сатана стои в Божието присъствие и винаги е прав. И когато идва при тебе с това чувство за вина, той има една единствена цел да събори радостта ти, да събори основата ти, която имаш в Исус Христос. Нека да разгледаме текста в Захария, 3 глава. Тя започва така. Господ ми показа първосвещеника Исус. Не говорим за Исус Христос, не говорим за Исус Навес, първосвещеника, който е бил по това време. Който стоеше пред ангела Господен, и Сатана стоеше отдясно му, за да му се възпротиви. Схващаме ли темата каква е? Първосвещеника е Божието присъствие. До него е ангела Господен. От другата страна е Сатана, обаче той се най-единствена цел там. Да му се възпротиви. В книгата Откровение споменахме, казва се клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Та в този момент на тая история Сатана стои
в Божието присъствие и клевети първосвещеника, който е бил по това време. Вижте как продължава текста. Господ каза на Сатана, който клевети. Господ да те смъмри, Сатано. Да, да те смъмри Господ, който избра Ерусалим. Не е ли той една главня, изтръгната от огън? И вижте Исус. А Исус, това е първосвещеника, беше в изцапани дрехи, като стоеше пред ангела. Какво мислите означават изцапаните дрехи? Вина, грях, нали така? Това казва и словото. Нашите най-добри дела пред Бог са като мръсни дрипи. Ето първосвещеник, облечен с пълната си тога и всичките работи, с които може да бъде облечен, говорещи за неговата слава и за неговото това, Сатана изправен пред него, в Божието присъствие са и тримата с ангела Господен. Исус обаче е той, който, първосвещеника, е този, който е с изцапани дрехи. Представете ли си Сатана какво говори на Бог за него? Той е първо свещеника. Погледни го. Омазан, изцапан, целия. Спомнете си, Сатана не може да лъже в Божието присъствие. Всяка една дума, която той изговаря, е правилна дума. Погледни го, Боже, сигурно казва Сатана. Погледни тия мръсни дрехи. Погледни всяка една част от живота му, нещата хич не са добре. Как може той да бъде твой служител, Боже? Абсолютно невъзможно е. И в тая история идва най-красивата част, Божият отговор. Чуйте какъв е. И ангелът проговори настоящите пред него. Съблечете от него изцапаните дрехи, а на него каза, ето отнех от тебе беззаконието ти и ще те облека в тържествени одежди. Тогава казах, нека сложат хубава митра на главата му. И така сложиха хубава митра на главата му и го облякоха с дрехи, докато ангелът Господен стоеше наблизо. Мили братко и сестро, тази картина, описана в Захария, глава 3, е картината, която трябва да е в твоя и в моя ум. Днеска ние изправени пред Бога, Сатана от едната страна, Бог от другата страна, Сатана говори всички клевети за тебе и за мене и те всичките са верни. И Бог знае, че са верни, и Сатана знае, че са верни. Обаче Бог постъпва с тебе и с мене по същия начин, както постъпи с първосвещеника. Не му каза, не те е срам, бе, я се стигни, я си изми дрехите, я направи нещо, я такова, не. Чуйте каква благодат показа Господ. Съблечете от него изцапаните дрехи. Дори първосвещеника не можеше да си ги съблече. Ние така се огърдваме с нашия грях, така се огърдваме с нашата вина, така се огърдваме с нещата, които са грешни, че нямаме силата да се съблечеме. Ангела казва, съблечете му ги. И като ги съблечете, какво да правите? Смейте му са, подигравайте му са. Не. Отнех ти беззаконието и ще те облека в тържествени одежди. А помните ли до това време, кой стоеше там и го обвиняваше? Сатана. Обвинява. Ние спадаме в такива моменти много често в живота ни. Някой път Сатана идва и почва да тънани над главата ми, погледни си личния живот. Погледни си личния таен живот. Погледни си мислите. Погледни си сърцето. Погледни всяка една отча... Ма тебе сърцето ти не е чисто, бе. Ти казва Сатана. И ти знаеш, че е прав. Имаш едно обвинение от него.
И в такива моменти, знаете ли кое е най-лошото? Тогава е момента, където човек се отчуждава, защото с кой да говориш? Пред кой да отидеш и да си кажеш слабостите? Пред кой да отидеш и да си кажеш греховете? Пред кой да отидеш и просто да поговориш? Някой да ти слуша, някой да ти чуе, пред някой да се покаеш. И какво прави Сатана в тия моменти? Той е като един изнудвач. Когато почваш да правиш тия работи, той ти казва, няма страшно, никой не вижда, не се притеснявай. Той е вътре в сърцето ти, гори в мислите ти, натъмно го правиш, никой не вижда нищо, спокойно, всичко е наред. До момента, в който това, което те е окуражавал да правиш, изведнъж го изважда пред тебе като най-голямата мръсотия в Божието присъствие. До сега ти казвал, не се притеснявай, никой не знае за него, и изведнъж пред Бог изступва абсолютно всяка една част. Има ли си такъв момент с хора? На тайно си говорите ни работи, изведнъж пред всички този човек разлива абсолютно всичко, което сте споделили. Тук обаче Сатана не лъже и Бог знае, че не лъже. Тук наистина си отцапан. Наистина си мръсен. И въпросът, кой ще обвини Божиите избрани? Ого, има кой? Има кой? Сатана не спи. Знаете ли какво правим много често? Почваме сами да се извиняваме пред Сатана. Да се оправдаваме. Почваме от рода на ама аз съм по-добър от преди. Ама аз съм благовествам на други хора и те повярват чрез мене. В обществото всички ма приемат и всички ма прознават. По-добър съм от Хитлер, по-добър съм от Пенка, от Ганка, от който иде. И започваме без да искаме да си слагаме ни медали, с които си мислим, че искаме да впечатлиме то, който има една единствена цел, да насрине. И да убие радостта ни и да ни погуби в една вина. Ама аз си чета Библията, ама аз се моля, ама аз ходя на църква, ама аз имам служение в църква. Аз съм добър и кротък християнин. И много бързо разбираме, че колкото по-съпротивим, толкова по-силна става атаката на Сатана. Защото в моето четене то не е съвършено. В моето молене то не е съвършено. В моето благовестие то не е съвършено. Такова, което да ми даде увереност. Един вид се оказваме като Давид, на който, помните ли, бяха му дали доспехите на Саул. Обаче се оказа, че тия доспехи не са за тая битка. Бяха много големи. Голията, срещу който ти се изправяш, който те обвинява денем и нощем и ти ограбва радостта в Христос и това, не може да бъде победен с твоята гордост, с твоите постижения, които имаш. Той може да бъде победен единствено и само чрез кръста на Исус Христос, нашия Господ. Та когато Павел каза, кой ще ти обвини Божиите избрани? Когато Сатана дойде да ти обвини, мили братко и сестро, единственото, което можеш да кажеш е кръста, Сатано. Кръста. Христос понесе моята вина върху себе си. Цялата. Завинаги. И ми махна дрипите и ми даде нови одежди, тържествени одежди. Надежди, в които намирам радост. Апостол Павел каза, кой ще обвини Божиите избрани? Та Бог ги оправда. Кой може да ги обмени? И разбираме, че за доспехите при тая битка, това от което имаш нужда, е един щит. Щитът на вярата. Спомняте ли си? Стиха казва следното. Освен всичко това, вземете вярата за щит, с който ще може да угасите всички огнени стрели на лукавия. Искам да ви кажа тази вечер, че ако при обвиненията, които Сатана идва и те са съществени, и те са истински, той не ни вкарва филми. Реални са. В Божието присъствие той не може да лъже. Ако ти тръгнеш, ама аз чета, ама съм добър, ама аз имам служение, ама аз имам това, ти си за един лист хартия и се мъчиш да спреш огнени стрели, които не само ще го пробият, ще го изгорят и нищо няма да остане. Това, което ти трябва, мили братко и сестро,
е Божието всеоръжие. Щита на вярата. На какво се основава твоята вяра? Изобщо не е на твоите дела. Изобщо не е на твоето четене на Словото. Изобщо не е на твоята молитва. А единствено на Божията милост и благодат. И изляна в това, че Той не пожали своя син, но го разпъна на кръста заради тебе и заради мене. Нито плода на духа можеш да извадиш, нито колко си добър, нито колко работи прави. Нищо не можеш. Единственото ти спасение е в Исус Христос. Няма нещо, което да сте направили, което да сте изработили, да има толкова дебела броня, която да устои на, има една фраза в новите преводи, казва козните на дявола. Тук текста казва огнените стрели на Сатана. Единственото нещо е Бог. Бог ме оправдава. Бог изпрати сина си за мене. Бог даде сина си да умре за мене. И въпросът е, кой ще обвини Божиите избрани? Отговорът е никой. Нито Сатана. Нито съвестта ми. Нито закона ми. Защо? Защото Бог даде сина си на кръста, за да ме оправдае. Ако това успеем да го осъзнаем, или братя и сестри, ще имаме голяма увереност в Господа. И това, с което ние се обличаме, не са нашите дела. Нашите дела ги събличаме пред кръста. Защото осъзнаваме, че най-добрите ни, делата, с които най-се гордеем, колко сме велики, са делата, които пред Бог са като мръсни дрипи. И затова Библията ни казва, Бог съблича стария човек от тебе. Помните ли първосвещеника? Съблечете му мръсните дрехи и го обличете с нова дреха. Каква беше тая нова? Тържествена дреха. Мили братко и сестро, Библията казва, че ние сме облечени с Христос. На тебе Бог не ти дава чиста дреха, на тебе Бог не ти дава един списък, нали, имаме делата на плътта и да ни даде делата на духа. Няма дела на духа, има плодът на духа. Защото Бог предизвиква нещо вътре в тебе да се промени. Не е един списък с правила, които да правиш. Той те променя отвътре. Защо? Що те прави подобен на своя син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та призива тая вечер към всеки един от нас. Ако ти си в тъмнина и нямаш светлина, и си обикнал тъмнината повече от светлината. И чувстваш обвинения. Не дей по своя си начин да се справяш с тия неща. Няма да успееш. Гаранция. Как знаем? Бог, за да оправи този проблем, трябваше да пожертва сина си. Не да издаде 11-та заповед, не да нададе още един пророк, а трябваше неговия син, единствения син, възлюбения син, да бъде пожертван, за да може ти и аз да живеем. Твоята и моята увереност е само в кръста на Христос. Само там Господ прикова, заличи и премахна твоя и моя грях и вината, която ние имаме. Друго място няма. И тази вечер призовавам ви, като се приберете, да размишлявате върху тая час. Къде ти е увереността в живота? При кръста или делата, които вършиш? Защото ако тръгнеш да разчиташ на делата, които вършиш, Сатана няма да те остави. Ма аз направих добро дело. А, ти го направи добро, ама то не беше така добро, както трябва да бъде. Оп, това дело вече не е добро. Ама аз днеска си четах Библията, така ли? Чете 20 минути. Истинският християнин чете 30 минути, 1 час, изведнъж цялото четене на Библия отива на кино. Ама аз днеска простих. Така ли? Прости. Ама повече не го мислиш това. Ами, може би и прошката отива на кино. В момента, в който ти започнеш да разчиташ на твоите постижения, твоите дела, твоите неща, ти си един лист хартия срещу огнените стрели на Сатана. Ще те смачка.
Призива какъв е? Върни се при Бог. Уповавай на Бог. Изцяло разчитай на Божието дело. Защо Бог го направи толкова велико това дело? Така че никой от нас да не може нищо да добави към него. Спомняте ли си какво казва текста? За да може накрая цялата слава да е за Бога. И Бог казва, с никой няма да разделя славата си. Ако ти кажеш, Господ направи 99,99999%, пък аз направих 0,00000001%, ти си разделил вече славата. Твоето е моето упование в твоя живот, когато Сатана тръгне да ти обвинява, си крие единствено в делото на Исус Христос. Извън кръста ти нямаш никаква надежда, мили братко и сестро. Следващия път, като се видим, отиваме към втория въпрос. Кой е този, който ще ги осъжда? Щото някой път имаме една такава фраза. Да, бе, аз знам, ама. Аз знам, че Бог прощава, ама на мен няма да ми прости. Аз познавам човек, който имаше подобен проблем, само че беше относно изцеляване. Той нямаше проблем да вярва, че Бог може да изцелява. И говореше на хората да се молят и се молеше за хора да бъдат изцелени, но когато дойдеше време за негово страдание, негова болка, той казваше, да, аз вярвам, че Бог може да изцели, виждам как изцелява и се моля за хора да изцелява, но мене няма да ме изцели. Следващия път, като се видим, това ще е въпросът, който ще зададем. Какво е това осъждение, което също няма сила на тебе, както и обвинението? Обвинението на закона в Христос. Благодаря на Бога, имам Исус Христос. Обвинението на сърцето ни или на съвестта ни, Бог е по-голям от сърцето ни. Обвинението на Сатана. Сатана, моя спасител, умря на кръста с моя грях. И на мене ми бе дадена като дреха, празнична дреха, праведността на Христос. И затова няма никакво осъждение. Защо? Бог те оправдал, мили братко и сестро. За тези от вас, които знаете, че сте се покаяли за греховете си и сте приели Исус Христос за ваш Господ и Спасител, това трябва да е една от най-големите утехи на вашия живот. Ако по някакъв начин, както казва в началото, сте обикнали тъмнината повече от светлината, Бог ви кани тази вечер, върни се при мене. Ако пък ти не си се покаял и може би честно, искрено си казваш, аз не съм повярвал, по-добре бъди честен, отколкото да се лъжеш, защото това обещание е толкова прекрасно, че много хора могат да се залъжат и накрая да увиснат. И това ще е най-голямата лъжа във вашия живот. Не е политиците. Вие да се самозалъжите с това. Тази вечер, като се приберете, прочетете Исаия 53 глава. Вижте какво е направил вашия Спасител на кръста за вас. И където казва нашите, заменете го с моите. Той се натовари с моите беззакония. Това ли бъде вечерта, в която вие да предадете живота си на Господа. Защото Сатана няма нужда да ви обвинява. Вие вече сте обвинен. И следващия път ще разберем това. Преди да повярваме, Сатана не успокоява за нашия грях. Ма не се притеснявай, бе. Няма проблем, живей си. В момента, в който повярваш, обръща палачинката. Твоя грях го изважда като най-голямото оръжие срещу тебе пред Бога. Господа ни благослови. Нека да се помолим. Господи, благодарим ти за увереността, която имаме в Твоето Слово. Моля ти, Господи, ако има някой тук, който не вярва в Тебе, не е предал живота си на Тебе, не те е приял за спасител, не се е покаял за греховете си, моля ти, Господи, да го направи и да дойдат тия изцелителни времена в неговия живот. Моля ти, Татко, да благославяш и тези от нас, които сме Твои, вярваме в Тебе, но, Боже, нямаме светлина и ходим в тъмнина.
И така се случва, че сме обикнали тъмнината повече от светлината. Боже, нека чуем Твоята увереност днес, да се върнем обратно при Тебе. И да имаме тази увереност, че няма какво да ни осъди. Ти си ни оправдал. В името на нашия Спасител помолих това. Амин.